Миналия път споменах, предложи на хората да пият мента и липощат. Най-добрата комбинация, чисти бъбреци, всичко. Аз си казах, чисти организма сутринта, черва, всичко се прочистват и тогава мога да се закусиш и на обяд, вечеря, може и 2-3 пъти. Резултата. Човек звъни ми, дай ми мента. Като гледал видеото, мента ми носи мента и сега пред мене пусна каната с 3 листенца. Сложи, питам колко пъти. 4 пъти може. Пи и си добре. Много полезно за стомаха. Лично аз я пробвам, болеше в стомаха и сложи 3 листета, мина ми. Пак стомаха е най-важният за организма на човека. Какво ти пречи да стоиш една лъжица мед и да си пиеш студено, топло, кой както обича. Нека се студи.